Ех, фана. Само да те фана, ще ти скъсам в устана. И крастав да бех, по-щех да го понеса. Коландрисваш ли? Кога научиш, ще поудееш. Имам радост. И той поради що отгоре? Настаних тъмън двамина гости. Настанила двамина. Чудо големо. Добро утро, мамо. Мамо. Ничка. Настанила в двамина. А офана, ей те търпана гачили, панаир ще има. Тя настанила двамина. Спиро. Да, фана ме задръсти. Този път гаче ли е сменила шаврантите? Пардон, мадмуазелите, видят ми са други, поради той интереса са там държи. Било, квот било. От сега нататък интереса тук ще бъде. Сте на белята. Кума! Мама ли падна? То бива и майка си да падне. Кой да падне? Оглушал си като пукал. Викам ти, че от сегиш нататък интереса тук ще пада. Поради той, що те с двамината не са случайни, а са италиани. Клаудио и Фабрицио. Внимание, говорит Москва. И така, приятели, добре дошли в нашия филм. Да продължим разказа там, откъдето спряхме. Янчо Овчаров от село Койсийка продължаваше да обикаля театъра, търсене на песнопойки или друга алтернатива на хартия, чието предназначение позволяваше употребата и за задни нужди. Именно тези нужди бяха причината да пристигне сутринта с бай Колю на пазара в София, където пък бай Колю реализираше добра печалба от продажбата на капани за мишки. Преди да продължа, се сещам за правилно да ви припомня. Не търсете главния герой. В нашия разказ всички бяха еднакво невинни и всички бяха еднакво виновни. В нашия филм главният герой е времето. Време на терор, насилие и майтапи. Сега да отидем на сергията на бай Колю, който имаше свежо подкрепление. Лъки и усмивката. Хайде, взимай, моме. Така. Следващия, моля, насам народе, на правишката Бастилия, замичке, насам народе! Какво е това Бастилия, чичка? Заповядайте, господине, заповядайте. Вие бащи нямате ли си да ви научат, бе? Нямаме си ни майки, ни бащи.
Я вечер пас по едно шикерче. Взимай. Чичка, може сме си раци, ама не падаме по-долу от карамел. Я ги гледайте, бе. Аз викам, тия двамата едва вързат двата края, а те рибата от дълбоко доварят. Браво, бе! И ти не си по-доле. Купете си 3, госпожа, иначе ще се пръкне цяло котило. Взимайте. Детето ви кани. Хайде, довиждане. Хайде. Ей, ще те взема при мен да работиш, да знаеш. Мушмурак такъв. Няма да се мръщиш, ще вкарам в капана. Хайде да се пренесем в хотел Балкан. Сигурен съм, че ви прави впечатление колко е цветна картинката тук. Такава тя стана от снощи. Когато звука от прегракнал клаксон, на чисто ново ауто възвести на Ангелина появата на гости на хотела. Клиенти тук нямаше от дълго време, но тези не бяха обикновени гости, а предвестници на колосални събития. Вземи от другия ковар! Вземи го там! Вземи! Мироне! Събуди се, бе! Дойдоха двамина гости на хотела. Гълчат на италиенски, иностранци. Събуди се, бе! Пукал! Елеоноро, тръчи да кажеш на Рашо да купи италиенски буквар. Добре. Че ме оплаши, бе! Бях се развълнувала. Поръчи отдет, бе. Какви са унес, дет говориш за ти? Рекох ти, че те с двамината са италиани. От Италия? Да, Мироне. Италиани от Италия. И каквото и? Ами ще учредуват модна кооперация Барабар с магазин. И ще донесат шапки. Големи шапки ще носят. И знаеш какво ще правят? Големи работи. Шапки, капели ще правят. Рокли ще ми ушат. Капели, работи, хубави неща и така. Ходиш из града, всички тебе гледат, само те мен ще гледат. Знаеш ли, какво е това? Хоп. Като стоиш в псората ти става друг, всичко друго става, като ти сложиш една нова пребяна. Май се нагъчим с пари, червиви ще станем. Много е така, ще ги натиплим пачките, така, плю. Нощно време само пари ще броим, да знаеш. Ама е така, като ги почнем так, ще броим, ще слагаме, ще махаме, ще правим, ще купим още 3 хотела, ще направим наши неща, ще купим едно село, ще вземем. А на всичкото отгоре, хотела ще го ползват за своя презента и ревюта. Какъв келепир ще берем от той? Как? Ами, голем келепир. Поради той, що срещу комисионна аз ще ги представлювам и ще набирам акционери. Ама как го прогълчаха? Как? Дружеството, ами... Шменти, капели. Анджак! Само как се назовува. Човек като го чуй, въображението му се облича в премяна. Ох, и на мен не ми кандисва да си го завтарям. Шменти, капели. Ти търчи да си вършиш работата, защото... Ще станем богати. И докато пред Мирон и Ангелина се разкриваше чудна перспектива, при Янчо нещата не вървяха на добре. Той продължаваше неуспешно да търси лек за подсечените си задни части. Как може из улиците на София да няма ни една хартийка? Тогава е било така. Талутайки се насам натам, изведнъж пред зора на Янчо се разкри уникална гледка. Винаги се е чудил защо на вестника викат газета. Сега май имаше идея. Той е малкия брат ли ти е? Усмивката ли? Ага. Партньор е. И с какво си вайте хляба?
С ръце. На този момент с привличане на клиенти. Дай да видим. Сега като продадем капаните и ще влезем на Суаре. Даваш ти 2-3, че имаме един авер, дето е закъсал. За кокони? Не бе, дай. За кокони. За кене? Няколко крачки и Янчо седна на сантиметри от бляна си. Най-ценното беше толкова близо и толкова недостижимо. Нищо. Янчо реши, че ще е търпелив. А в хотел Балкан напрежението растеше в очакване на появата на таинствените гости. И сега тия ще се изтресат. Леонора, иди шпионирай да не дойдат, ма! Мръдни малко, бе. Спиро, какво се кумиш, бе? Нафта ни го за парламент, този ступус. Ама да ги срещаме с този гол чепя. Ciao signorita. Ciao signorita. Si molto bella. Si molto bella. Buonasera. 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 Andiamo. Andiamo. Сега я втасахме. Аз мислех, че по-дълго време ще отмарат. Ciao Angelino. Ей, това Фабрицио, дет не знае български. Бона сера. Фома, то за не е видял мама в нужника. Стига, бе, това е друго. Бонасера значи добър вечер. Сега де, ние вгъщ нямаше сетя. Той ми го рече другия, Клаудио, другия италян. Те да внимава с поздравленията, да не стане някой съкатлък. Речи му. Какво да му река, бе? Като не знам италиански. Buonasera, signoriti e signore. Buonasera. Buonasera. Бонасера, тодиш. Брави! Вие знаевате италиански. Ич ви не личи, че ви е за севте. Аха, умът ви шета. Аз да не се хваля, ама бързо одявам. Ама вие внимавайте с това бонасера, защото с това сра... Бона! Майка му се казва Бона. Buonasera. Майка му се казва Бона. Не разумявам. Бона! Buonasera. Сера е кога човек остане сам в нужника. Кросарбайт. Димек в клозетя. Ah, sì, delicato. Sì, scusi. Аре, седнете. Елеонора, иди за чащема.
Да оставим за малко стоицизма на Янчо и да ви припомня как Сова, внедреният агент на Гошев, спечелил доверието сред нелегалните структури, се здоби с карта на пещерата, където се бяха скрили партизаните. На поредната тайна среща в планината той получи важния къс хартия. Здравейте, другар. Здравейте, другар. Здравей, здравей. Тук другарите ви от центъра ви изпращат пари. Другото е долу на пътя. Сова, начертах ми картата, дет ми я поръчаха от централата. Но разбираш, че ви поверявам живота си. Сова успя да ги заблуди. Насока, добре. Успех. Беше ги излъгал, че от централата искат карта на мястото, където никой не можеше да ги открие и така изключително важната информация беше вече в ръцете му. А той бързаше да я предаде на ожаднелия за кръв Гошев. Зове ви Сова, господин началник. Слушам те. Нося информация за най-скришното място, където крият се шумкарите. Надей сега. След 2 часа ме чака и в кръчма Слави. Ще бида там. Явно е много напечен. Повтаряха го във всяка от вечерните емисии. Да. Всичко стана заради Тес Хайлази от Койсийка. Ало? Слушам. Момент. Другарю Александров, за вас е. Мой съм. Градски, ще те помоля да не лежиш на леглото. Да. Жената се кара. Виж какво го направи. Да, разбрах. Борис! Борисе! Борисе! Ето е. Нещо случило ли се? Другари, Вергил издайник е. Борисе? Да? Вземаш Велко. Веднага идете в кръчмата Слави. Там Гошев и Вергил имат среща. Чакай малко. Тебе Вергил не те познава, нали? Не. Но Велко го познава и ще гледате да не го види. Ликвидирайте ги и двамата. Ясно. Прашо. Само Борис и Велко. Ти иди и намери нашия човек с мотора и го прати там, за да могат да избягат. Да, разбрах. Успех, другари. Мислиш ли, че е разумно това с Гошев? Категорично. До кога бе, келаш такъв? До кога ще чупиш джамовете, бе? До кога бе? Съвсем че такова. Ще ти скъсам ушите, бе! Ще ти скъсам ушите! Ушите ще ти скъсам! Съвсем ли такъв? До кога? До кога?
Вергиле, здрасти. Господине, грешка сте, простете. Каква прилика с бай Георги? Мамка им! Мамицата им, пишленета. Мани ги тия деца? Мани ги, мани, ама кой ще плаща джоба? Нали ние плащам? Какво ще искаш? Може ли чай? Може ли сметката? Сега. Мамицата им, лапета. Колко искаш за каевето? Велко! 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 Нима ли познаваш, другар? За предателство на родината и другарите осъдени се на смърт. Чичка, с тебе работа нямам все още. Ако някой каже нещо на полицията, виждате какво се случва. Това ще оправи моята сметка. Оправете се с него. Леле, какво стана? Оттепаха човека! Хора! Отепа, човек! Човек отепа! Ало! Полицията! Марш вън! Да той да се бяга в кръчмата. Пратете арестантката кола. Кръчмаря да се арестува и доведе при мен. Насам! Насам, народе! Ясно ли е? Действай! Къде са където шумкарите? Казвай! Ето го! Его, отепаха го, бе! Его, отепаха го! Вергил вече няма да пее. Гошев не дойде. Вергил сам ли беше? Запрекава се с дядката, дето чисти парка, ама се беше препознал. Той бил е Гошев. Борисе. Другарио Александров, жена ми ще се прибере всеки момент. Другари, да тръгваме.
Ало, Панагия му. Ко Панагия му да не ти икона тая мишка, бе? Ко се кръстиш? Голямо мишка. Как ще е голяма, бе? Хапали котарака. Край котарака и жена ми и детето не искат да вкъсти на стод. Какво направим? Ко си лапнал, че говориш така, бе? Абе, човеко, аз съм греко, идвам тук, емигрант, партизан. Трябва да спасиме жената Какъв партизан ли си ти, бе? И детето не иска да влизат в кастата. Моли ти се, ме спаси, знам. Махни малко, нищо ти разбера, бе. Аз съм грек, трябва малко на спаси, бе, положението, бе. Няма ми много пари. Махни, бе! А сега кажи, кой искаш? Искам една машинка. Взимай. Ма това е голямо, няма да влиза вътре. Това, а като е голямо, е ти по-голямо. Един голям плъх яде котката. Ти се радвай, че тебе не те изял. Не, на мене не може да ме яде, аз съм голям. Ти на кой се караш, бе? Ай, че днеска ме до тука. Всичко продавах, взимай. Хайде. Хайде, господине. Аз съм емигрант греко и по-малко пари на спаси ме. Дай им сега колко имаш. Тихо. Дай им сега колко имаш. Давай, давай. Трябва да имам и пари. Добре, ще имаш. Колко пари? За чужденци има намаление. Окей. Сега взимаш ги всички. Вио. Какво е това вио, бе? Голямо, вио. Дай парите да видя, бе, че май доста това е. Окей. Тръгвам. Колко пари? Взимам всичко. Да видя. Взимам всичко. Добре. Взимам всичко. Айде, давай да видим. Ето. Така. Едно за едно. Две за две. Чакай. Какво е, бе? Де. Сърцето боли, бе. Сърцето боли, нямаме пари за храна, бе. Айде, взимай. Всичко? Айде, всичко. Без каруцата. Хайде. И ще спасиме детето. Ще спасим и детето, и бащата, и майката. Всички, айде. Остави поне един за мен, бе. Не. Къщи, аз имам мишка, бе. Голямо проблемо. Оле, майко. Остави поне мишката, бе. Хайде, бе, като. И всичко излачи това партизанин. Това партизанин да не ти дони Сергията. Апропо, мъжа ми се казва Мирон. Мирон. Клаудио, Фабрицио, Бона, Мирон. Мирон. Ciao, Miron. Ciao. E questo è Miron e prego le se... È una del ristorante Hotel Miron. Само как гълчат. На челяк му иде да зафърли всичко и да слуша. Думите ми не такви с красиви италиански. Мъжете им тоже да се им не наденеш, а не наслушаш. E questa è una bocca da vero, sì? E questa è la musica. Спиро, сипи. Спиро за миг си помисли, че започва да разбира италиански. Grande concettuale. E la verde sono io la traviata, sì, vero? E uno comprende la musica, sì. Cementi i capelli, da? Sì. Да, приятели, не бъркате. Това са нашите герои от индийския магазин. Но Бриго вече е Фабрицио, а Клаудио е Калуди. Какво ли са намислили този път? Сигурен съм, че ще разберем. А що ти рекох? Ciao, signorita. Си molto bella. Buonasera. И аз що съм рекал? Спиро сипи. Спиро си е Спиро. Сипи. Спиро сипи. Какво? Нема да се обаждаш. Bene, си molto bene. Buonasera. И добре да е, Бене. Наши са. Кълват.
кажи, че си моя ти и всичко ще ти простя. Спомни си. Спомни си, бе! Трябва да се сетиш. Не беше преди месеца, 2-3, най-много. Тия са от последния месец. Дед правеше срамота такви с работи. Ей, такви сте, помниш ли? Много губихме тогава. То тъй не е много лесно да се сети човек. Не рече нищо до последно, той го помня, дед беше корав. През последните 3 месеца само един не си е признал. Велко. Задържахме го дед да е застрелял офицери на отгорния полк, ама не мисля да беше той. С толкова сбой, ако да беше той го бастисал, щеше да си рече всичко. Колко пъти съм ти казал да правите фотографирането преди разпита време? Не след това, не? Той гарофотото не всякогаш може да дохожда и докато доди... Как се минува? Не барай. Той е Велко де. Дамянов. Мисля да беше от къде Пергишево. Хиляди пъти съм казвал. Пристъпиш ли този прак? Заключваш! Виноват. След като са стреляли по офицера, с мотор ли се избягали? С черен мотор ли? Те рекоха свидетелят, но мисля да не е бил тос. Направо си е бил тос. Господин началник. Да подкрепяме Хитлерова Германия е предателство. Ние, русите, сме славяни. Долу фашистска Германия. Да живеят братята руси. Да подкрепяме фашистска Германия е предателство. Ние, русите, сме славяни. Долу фашистска Германия. Да живеят братята славяни. Да подкрепяме фашистска Германия е предателство. Долу Хитлерова Германия. Подгонен от нуждата, Янчо използва четвъртинката театрален афиш, която откъсна сутринта. И тогава се случи нещо, което щеше да преобърне живота му на 180 градуса. Да подкрепяме Хитлерова Германия е предателство. Яла тук, младеж! Стой! Стой! Дръжте го!
Радостта на Янчо не можеше да се опише. Беше открил своя Клондайк. Хайде, пускам те. Радвай се на свободата. Отивай да носиш клиенти, моето момиче. Майколо! Гледай! Ма гледам те, ударил си коровото. Ама и ти не си стоял с празни ръце. Гледай какво става. Аха. Бая песнопойки си събрал, бе. Студено тук, бе. Студено я? Я виж кое време стана. Що закъсня? Това е мишка. Айде. Опа! Ти да не си ходил при някоя кокона, бе? Айде. Янчо, знай, че днеска у кръчмата отепава човек. Кой, бе? Не знам, ма дойде един с мотор, стреля и се изфереса. А не ти. Разбираш ли? Това е тази работа, не мога да ти кажа. Хайде, скарамуш, ди към село. Я да ми сега. Гражданята какви песни пеят. Долу правителството. Да живее. Ти какво, бе? Това не е песнопойка, бе. Това си е направо погребала песен. Искаш да ни бастизаш ли, бе? Не съм те познавал като такъв челяк. Аз съм, бе, бат Колео. Той само Артия, бе. Артия ли? Огин е това. Ще ни запалиш и двамата. Цяло село ще изгори заради тебе. Абе, бат Колео, качи се, бе. На бесилото ма качваш ти мене. На бесилото. Бат Колео, никой няма да разбере. Спри тука. Слушай, само да кажеш на някой, че съм те карал до София на пазара. Бат Колео, на никой няма да кажем. Мамка му. Айде, иди. Да го фърлиш това, че ако се размириче... Ако го фърля, друго се размириче. Давай, че едвам стискам. Айде. Пещерата на свободата, Орлин водеше редовната политагитация, която слушаха не само партизаните на Вихър, а и осъдените на смърт хайлази на Трифон. И така, другари, след като установим нашата власт, ние ще изградим едно общество, което ще има морални принципи. Принципите на равенството, на братството. Всички ще работим и за всички ще има. Работника ще работи, ще произвежда машини. Селянинът ще може да работи с машините на работника, да оре земята, да произвежда храна. Те ще се дава на работника и те за всички ще има. Чуваш ли го как говори? Илио, то може да стане много хубаво. Една дума не му разбра на това. Къде ни го мръсна да дътни едно и също всяка вечер? Свободата, свобода. Равенство, братство. Ти да ти е свободата и братството да ти. Нашата идея, другари, е правата идея. Къде не му умалял стата на Мели. Да ни бе гръмнали да се свърши тая мъка. Ти. И така, другари, стигаме до установяване на безкласово общество. Всички сили, целият ресурс трябва да се хвърли, за да унищожим богатите. Това е. Смърт на фашизма. Свобода на народа. Добре, де. Какво ще стане, като унищожим богатите? После? После започваме всичко от начало. Значи ти работиш и вземаш той, което си и това. Ама, чакай сега, аз ако работя повече от другия... Вземаш повече. То в един момент аз ще стана
По-богат от другия ще излезе. Тогава мене ще ме... Какво? Така? Не, другари. Партията ще прецени колко е за тебе, колко е за други. И аз тогава що да работя повече от други? Тук е основната разлика, другари. Когато изработиш това достатъчно за тебе, продължаваш да работиш за онез, които нямат възможност да работят. Това е. За бедните, за майките с деца, за бременните, за недъги. Добре. Аз ще работя, ама откъде ще знам дали другия ще е съгласен? Братане, ти що избяга от казармата? Заради моето си момиче. Абе, защо си тук в Балкана? Заради пари ли, заради имот ли, заради листнина ли, каква ли? За какво си тук, а? Чакайте сега, другари. Братан искаше да разбере какво ще стане след победата. Който я доживее, разбира се. Нищо лесно, но по-добро и справедливо. Ние всички ще дадем живота си в боя, ако трябва, за да може българският народ да заживее в една по-справедлива България. Ако живи дочакаме свободата, ще го дадем на мирния фронт. Точно. Ще строим фабрики, заводи, училища, всичко. И тогава наше оръжие ще са желязото, киреча, тухлите и много други неща още. Ама няма да ни интересува какво ще спечелим, като дойде края на битката. Орлине, ти както винаги ме прекъсваш. Виноват, дорога командир, но братан дава лош пример за основните принципи на пролетарията. Не е така, това аз исках да... Какво бе? Как така исках? Его на... Пак капиталистически маниери искам. Ама защо? Как така искам, бе, другари? Не може така да искаш. Трябва първо да дадеш, после да искаш. Партизаните в пещерата не знаеха, че полицията беше разкрила убежището им. Няма да търпя повече своеволие и безобразие от отрепки и кондуржии. Да се проводят 2 роти от местната казарма в приблизителната територия до селото. В пещерата да се открият извън законните лица и да се ликвидират. Безмилостно и окончателно. Джагов, взема се ти. Слушам. Няма да се прибирате, докато не ми донесете главите. Ясно ли е? Дигате поделението на полковник Димитров. Качвате се в Балкана, намирате ги и ги изтребвате безпощадно.